средонос. Рида самия се казва средонос. Зад него има един масивно отвесна продълговата стена с рид, който се прелива в върха и с едни тревисти там вляво. Каменици. Драма. Тук е снимка на Раковска. Ъгъла там за воя. Дясно малките скрички, дето едва се подават. Там при вас. Това са разложки студово, те са кашилови нататък. Зад него са байови дупки и котешкия цял, който е там. А стъпалата къде се скриха? Стъпалата са, както ти е средоноса, почва да слиза. Като слиза, там с първите стъпала се вижда. Служда ли се? Къде се вижда първите стъпала? А този връх там е Зелената трева за нея. Трева ли? Тук се види синяница. Не трева, Да, средонос с рида, който е с клек. Така. Като тръгна да слиза там наляво, веднага се вижда едно скришко такова. Да. То тревата